Първо яйцето. А кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка от какво става? От яйце? Ама кой го е снесъл? Кокошка. А кокошката от какво става? От яйце. Ама кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка от какво става? От яйце става. А кой го е снесъл? Кокошката. Кокошка от какво става? От яйце. А кой го е снесъл? Кокошка. А кокошка от какво става? От яйце. Ама кой го е снесъл? Кокошката. А кокошката от какво става? От кокошка! Пурко, ти като си по яйцата, кажи, кое е дошло първо на този свят? Яйцето или кокошката? Кокошката. А кокошката откъде е дошла? Кокошка от всякъде може да долети. Яйцето не може.